Ние не сме лекари, не знаем какво да му помогнем и как да му помогнем. Вие не можете да му помогнете. То ние не можем да му помогнем, вие ще му помогнете. А какво да направя сега според вас? Какво да направя според вас, като съм като инсулина ми потъмнява и повръщам от него? Този инсулин се разваля на 36 температура. Вижте от мен целият вода тече. Дали по-големи от нас? Какво ти отговориха? Отговориха ли си изобщо? Добре, ма гледай сега. До главното, да не знам какво. Какво ти отговориха? Гледай сега, вие когато изпълнявате на техните разпоредби, се превръщате в... Има по-големи от нас. Да, така е. Превръщате се, от тия по-големи на вас, се превръщате в екзекутори на такива като него и на мене. Повярвайте ли? Ема то това е, те умират. Вие си гоните целта, вашата. Доктор Ке, ма те умират, каква цяло гонеше Чико. Его на този крават за тебе, той лежеше преди един месец. Чико, така или иначе, той... Ама нормално беше, тук всеки ден се разболява човек от тази обстановка. Всъщност малко му ускориха смъртта с това изследване, според мен. Ускориха му смъртта. Все пак е млад човек, умрява е така. Добре, а как така някои други завъртите телефона и прокурора ги пусне веднага? Некои други... Това известни личности. Значи това е известни личности. Не! Ама това ви кажете, доктор Ке, добре, благодаря. Знаете ли?